Здравейте, пичове! Сега пак се срещаме с Майкъл и Джейсън. Сега Джейсън е там в далечината. Може да не го видите. Той е леко син. И сега тръгва, за да направи ето тук един дрифт. И после ще ви покажем едно скокче. Дига си предната гума. И супер беше! Сега Джейсън идва там от слънчевото място и ще направи едно скокче. Да се покаже. Уау, видяхте ли го? Беше толкова готино! Как беше? И това е позволено да го правиш с колело само без помощни гуми, защото с помощни ще е хипер тъпо. И е по-лесно да се прибиеш. Окей. И да кажем чао на нашите зрители. И да, хайде, чао. Чао.